Първият ресторант за непушачи в Троян, мястото в Троян, където не се пуши, китайски ресторант Сычуан, гарантирано вкусна храна, без добавка от цигарен дим. Вкусната и полезна храна е неотменна част от здравословния начин на живот. Тя спомага да сме здрави, жизнени и енергични. За формиране на здравословен стил на живот ние създадохме философия, основана на комбинация от местни природосъобразни продукти и кулинарно творчество. Здравословната кухня включва в себе си подбиране на качествени природни продукти, характерни за сезона и запазване на тяхната свежест. Китайският ресторант в Троян – заведението, в което не се пуши. Съобразявайки се с здравословните и хранителни свойства, се стремим храната да е пълноценна, лесно усвоима и с автентичен вкус, което създава не само приятно удоволствие за сетивата, но ни дава жизнени сили да живеем в хармония с себе си и природата. Здравословна и вкусна храна без цигарен дим. За живот без тютюн. Помислете за вас и вашите деца. Пасивното пушене е наистина здравен проблем, който засяга всички ни. Китайският ресторант в Троян – заведението, в което не се пуши.